Книгата как се казва? Зеления път е филма. Книгата ли е Зеления път? Да, мисля, че. И той има няколко, не знам. Така има на теорията, че да се чета. Тази е мокра гъба на индианеца, на друг начин го правят. Аз все си мисля, че е на тоя нашия. Не. Те не. Още ужас, сега си уреда. Thank you.
Thank you.
донеси. Гледайте сега. Ето какъв е сладур. И беше връща я всеки път. Всеки път. Много е умен, Бел. Като циркова мишка е. Да, точно така. Той си е циркова мишка. Като излязъл тук, той ще бе направи богат. Ето, гледайте сега. Ето, гледайте пак. Я виж.